Здравейте отново с вашите въпроси, скъпи приятели. Стефан Първанов пита, защо Луис Хамилтън не беше наказан в надпреварата за Гран При на Русия, при положение, че в автомобила му бе сменен двигателя с вътрешно горене, при положение, че колата бе в условия на закрит парк между квалификацията и състезанието. Наистина много интересен въпрос, който има свой отговор в самите правила на ФИА. Със специално разрешение на техническите комисари биха могли да бъдат извършвани промени в автомобилите и в условията на закрит парк. Мисля, че е точка 34.8. Не съм 100% сигурен обаче дали точно това беше пункта, на базата на който са направени промените наистина в колата на Луис Хамилтън по време на последния състезателен уикенд за Гран При на Русия с изричната санкция на ФИА, че нищо не се променя като качество. Тоест, първо, че в автомобила на Луис се поставя отново използван двигател, който е бил използван и в Австралия, и в Китай. И освен това, сменените други компоненти по задвижващата система на колата са с абсолютно идентични характеристики с тези, които е имало преди това. Значи, цялата история е безкрайно интересна. Мисля, че по време на самото състезание нямахме толкова време дори да говорим за нея. Става дума за това, че в събота след квалификацията в Русия, когато Луис получи повреда в задвижващата система и по-скоро в компонентите, които са свързани с работата на турбото и генерирането на електрическа енергия от неговото въртене. Екипа на Мерцедес получи разрешение от комисарите, което естествено изискват правилата, да смени двигателя с вътрешно горене заедно с новата захранваща система за гориво, като в 1:30 през нощта на летището в Сочи пристигна самолет, който пък Ники Лауда уреди да тръгне от Бриксуърт с деветата, тъй като те са 8, нали, екипите, които разполагат с задвижващи системи Мерцедес, с деветата чисто нова система за захранване с гориво. Тя пристига на летището, Бърни урежда за 90 секунди целият контейнер с оборудването да бъде качен в един ван. Няма митници, няма летищни власти, няма нищо. Всичко пристига на пистата. Механиците цяла нощ го сглобяват върху стария двигател на Луис Хамилтън и сутринта, когато питлейн е отворен, когато механиците имат право изобщо да работят вътре в падока на Формула 1, под наблюдението на комисарите от ФИА е изваден двигателя, който е с повредата от квалификацията на Луис и е поставен двигателя от Китай с новите компоненти по него, които обаче са съвършено същите като тези, които са сменени. Това нещо е разрешено от правилата и така Луис получи възможност да стартира 10-ти, а не отново в дъното на колоната или отпита, както бе другата перспектива за него. Така че няма нарушение на правилата, но казус е много интересен и в крайна сметка с така успеха, който имаше в началната фаза на състезанието, Луис стана втори, което пък в огромна степен запази интригата в големия му двубой с Нико Росберг, защото ако отново останалите не успеят да настигнат Мерцедес като техника, говорихме за Ферари, говорихме за Уилямс, за Ред Бул, то двубой отново вероятно до края на сезона ще бъде между двамата и факта, че Луис не загуби толкова много точки от Нико Росберг, всъщност от гледна точка на голямата битка за титлата е добър. Няма някакво специално отношение. Факта, че Луис пресече през втория завой, но също направиха и Алонсо, и Верстапен, и Магнусен, нито един от тях по никакъв начин не бе санкциониран от рейс контрола, защото такива бяха изискванията на Чарли Уайтинг в началото на уикенда. Ако не успееш да спреш добре на втори завой, тя да заобиколиш, като се смята, че времето за преминаването през самата писта и в задната част на втория завой е едно и също. Сега за до година в тази зона ще бъдат изградени обаче ни специални покрития, като на пистата Пол Рикар във Франция, които да забавят още движението на колата. В момента всичко в крайна сметка е така, както е постановил рейс контрол в началото на уикенда. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.